Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И понеже знам колко много обичате раздавания, затова искам да ви кажа, че в Instagram профилът ми правя раздаване, така че ако желаете да се запишете, може да го пустите и ще разберете как. А сега да продължаваме с луксозните къщи, като, вау, имаме две. Трябва да изберем между този гигантски блок, ами предният път обаче бяхме в блок, и тази къща. Нека изберем къщата. Моля, определено бих живял в такава къща, изглежда брутално. Я да видим историята. Together. Ау! Някой май ги е похитил. Please, I'm not sure what they've done with the fireplace. Could you check if it's still fine? We wanted this to be the living room. Майко мила. The kitchen, it's such a mess all around. Тук има бая работа. Looks like they finished nothing upstairs. По-скоро това са майсторите, които са я правили. What they've been doing instead? Били са пияници. Unbelievable. The floor is a total mess. Да, забелязвам. I've got a bad feeling about the terrace. Did they? Рампа. Push the sofa off the ramp? Мале! I cannot believe it. Изкарали са им дивана. Добре. Интрото обаче е брутално. Определено ми харесва как се работи по тази игра. Така, имаме толкова много буклук, че просто ви е бедна фантазията. Погледнете само какво става тук. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Имаме цимент, който дори не е отварен, обаче трябва да изхвърля. Така. Чистваме двора. Въй! Махаме това, мръсотия навсякъде. Боже, боже, що за хора са били тук. Така. Парченца стъкла, как па не са се порязали? Нямаше да се очудя, ако имаше и кръв. Така, този прозорец не се отваря от тук. Влизаме вътре. Ау-у-у-у. Какво ли са правили в тази печка? Май са изгоряли някой жив. Така. Първо трябва да почистим цялата мръсотия. Той цимент тук със сигурност не се е прецакал, може да си го продам според мен. Я чайте да проверим, няма, не дава, за жалост. Водят го за буклук. Поне имаме кофи с боя, което е добре. Кухнята само са я разопаковали и са я нахвърляли така. Стените не знам какво са ги направили, обаче са ги съсипали. Задният двор, диванчето. Леле майко. А. Погледнете тревата. Ау, добре. Това ми харесва. Това първоначално го помислих за басейн. Добре, камината работи. Това е добре. Това дали мога да го почистя? А, така мога. Тия лампи. За буклука. Тук имаме това. В какво се бу... Ах, в кофата. Банята. Така. Тук също има доста буклуци. Опала. Има още един етаж. Окей, леле. Абе, доста работа си имаме по тази къща като цяло. Уу, я вижте как са го направили. Това ми харесва. Въпреки, че е малко по-нереалистично така. Това е предната тераса. Доста добре, доста добре. Охо. Той си мисля обаче, че за един епизод не знам как ще го приключим. Има изключително много работа. Ау. Това само няма да мога да почистя, бе. Така. Леле, леле, тука има кафета разляни. Няма да се чудя, ако видя и някакви гащи. Или нещо друго. Това. За баня ли е планирано? Моля?
Добре, определено архитектът не го е измислил много добре, защото тук трябва да бъде сложена туалетната точно срещу този огромен прозорец. Чудесно. Както и да е, няма да живея аз тук, тъй че не е мой проблема. Ние сега да почистим навсякъде, пък собствениците ще го мислят така. Да слезем сега на долният етаж и да се захванем с него, пък най-вероятно следващият път ще бъде и горният. Трябва да променим стълбите първоначално. Който по принцип... Как ще стане, като те не са ми дали инструмента? Нямам никаква представа. Така, първото нещо е, че трябва да боядисаме стените в бяло. Поне ще икономисаме от към боя, защото са оставили боите тук. Ето така. Майко, той е много за боядисване. Ама ме кеви как само с половината боя и вече прогреса ми е на около 15%. Нещото нещата не ми се връзват. Май по другите стаи няма да има чак толкова много работа. С това сме завършили боядисването за първият етаж. Като нека оправим и това тук, че ме дразни. Ето така, по принцип не ми влиза в работата да го боядисвам, но аз не отбивам номер, така че... Така. Тук имаме да вземем някакви картини. Въй, какви са тези картини? Доста интересно. Малко уют да създадем. Ето така. И тук предполагам още една ще трябва. Така. Не са на една височина обаче. Ето така би трябвало да са май. Не знам. Следва да сложим ето такава настилка. Мисля, че ще се върже много добре с цвета на стената. И... Можеше и по-добре, честно казано. Но не е зле. Следва маса, диван, телевизорна стена. Така. Чакайте сега да видим как ще стане работата. Така, това идва тук. Ето така. Да не е на входната врата. Диванчето. Сиво, честно казано, ми харесва. Или пък ето такова също много ми харесва. Така. За жалост разпределението на тази стая ще го направя наистина странно. Но не ми се връзва иначе къде да сложа телевизора. Ще бъде много странно де посредата между две врати. Според мен. Закачалка в началото. Защо са сложили от тия гадните цветове, не мога да разбера. О, не. Това изглежда отвратително този цвят. Ми сиво ще го взема, какво да направя. От тук има повече пространство, затова по-добре тук да я поставя. Или пък не, чакайте малко. Имам идея. Видях какво друго трябва да вземем и поради тази причина го слагам от тази страна. Имаме... това е било врата. Чакайте, аз си мислех, че е гардероб. Интересно. Вау! Това не го очаквах. Изглежда брутално. Окей, отваря се насам. Мислих го за гардероб. След което имаме ниска масичка, която трябва да съчетаем с дивана. Той беше леко... Аз не го знам къв се води този цвят. Така често казано не е зле. Ето така. Тия буй може да ми потрябват. Имаме едно столче. Дали ще го има в цвета на дивана? После защо не искам да избирам други цветове? Ми няма пък, той няма да го взема тогава. Не съм задължен по принцип. Предпочитам да не го взимам. Той така е много шантаво положението. Пък така ще стане още по-шантаво. Чакайте да пусна лампите да видя как ще светят. Добре, сложих ги супер. Двете страни на дивана. Сега имаме маса. Отвън мога ли да я сложа? Да, ама не. Много ми е интересно каква идея са имали за тази стая. Защото лично аз не бих си направил такава стая. Толкова огромна и реално да бъде две стаи в едно. Хол и кухня.
Су, поне някаква преграда да имаш или нивелация, не знам. Много ми е странно. Ей, така ще го направим. Това отива по-към входната врата. И трапезната маса ще я сложа тук по средата. Защото няма как, не ми харесва да бъде долепена до стена. Всъщност може пък и да бъде долепена, ето така. Пак казвам, седи ми много странно. Ето така. Еми, мисля, че е по-удачно, отколкото разсъкам тая стена. Имаме цветя. В ужасни цветове. Аз имам чувството, че от създателите на играта нарочно са ни сложили толкова трудни неща, за да видим как ще ги съчетаем. Доста модерен полилей. Аз мисля, че това е точно зад над трапезната маса. И сега той шкаф, къде да го сложа? Ето така, като някаква преграда. Си мисля. По друг начин не ми се връзва. Или тук от входната врата, ама... Тук се губи малко смисъла. Така да го поставя. Насред нищо, да, по-добре е така. Върши работата на преграда все едно. С трапезария и хол. Странно разпределение, но... Можеше да и по-зле положението. Така, да видим какво става сега с кухнята. Първо трябва да ги подредя тия шкафове, че... На нищо не приличат как са сложени. Поне се събират идеално. Сега трябва да долепим плочки. Като тия тук ги купих по погрешка. Трябва да са ето такива, защото са до половината. Я да видим сега как ще стане. Така. Колко плочки трябва да са? Ау... 30-те. Сега за една плочка трябва да разваля цяла стена ли? Тук не моля да сложа. Не го зачита тук. Ааа, ще се караме. Добре, айде, тук вече назад не се вижда. Това трябва да бъде пода. Ето така. Майко мила. Няма да има врата. Кажи честно. Добре, цялата миризма ще отиде към хола. Базикам, сега ще сложа врата, не ме интересува, че те не са сложили. А, добре, няма да има нужда даже и да пипам нататъка. Стигнаха стените за расимина таска. До печката. Е така, за някакви неща да се слагат и... А, тука олио, оцет, такива работи. Всъщност, мисля, че вече мога да преместя хладилника тук. Взех го нагоре в този цвят заради това нещо. Ама мисля да го сменя, че нещо не ми харесва така. По-скоро да бъде... По-скоро ето така да бъде. Само че чаяйте първо да нареди останалите неща. Че много странни неща ми се искат. А, има и врата, окей. Кафява, само че... Така. Готова е работата. Остана само хладилникът да взема. И тъй като вратата се отваря на другата страна, хладилникът преспокойно мога да го сложа тук. Идеално. Имаме цветя да купим. В принцип тях би трябвало да ги наредим на прозорците, за да ги хваща светлината. Така че ето така. Опана. И кухнята е готова. Бюджетът ни е 36 000. Аз как да оправя стълбите, като не ми позволява. Смисъл, игра. Нещо са си прецакали. Така, банята имаме от... Окей, плочките за пода. А не, тези са някакви нови. По-дълги. Супер, супер. Така, тук ще бъде душчето. И ми харесва как са тръгнали идеята. Това тук защо не мога да се махне? Е, кажи честно! Това ще си стои на земята. Имаме една много яка мивка, която трябва да бъде сложена тук. Аз мисля, че тази баня ще стане най-якото нещо за момента в къщата. Тия нови мивки, които са вкарали,
направо ще избият рибата. Гарейта. Брутално е. Душ кабина. Супер. Само трябва да преместим плочките. Интересно как ми дава на там да го сложа, като влиза в стената. Тези модерните. Много добре, то даже не си личи, че има. Изглежда топ. Да долепи малко от тия плочки. Ау. Не ми се искаше само при душа да има такива. Той май ще стане обаче цялата баня да я направя с такива. Така като гледам как е тръгнало. Трябва да купим и сапонерка. Бяла мисля, че ще бъде най-добре. Позволява ми да я поставя отгоре върху мивката. Красота. Много добре. Най-накрая нещата, които исках да са така, са ги направили. Едно огледало. Черно или бяло? Бяло по-добре. Така. Лампи имаме ли? Имаме. Мале. Малко не е комфортно за домашна туалетна с тия цветове. Ще изглежда все едно отиваш на кафе и нещо такова, но така са решили. И тъй като днес такова няма как да е тук. Ето така ще го направя. Че не ми се връзва отвън да бъде бяла, пък вътре влизаш изведнъж всичко черно. Нека хората бъдат подготвени. Ето така. Има малко бяло и повече черно. Това е за туалетна хартия, трябва да го поставя тук. И това го продавам. Добре, изчезнаха тия плочки. Супер. Иначе ще стане много готина баня. Определено. За една плочка не ми стигна, трябва да купувам още. Да му се не види. Така. Нищо, поне и тук ще налепим. Окей, стана супер. Ами, това е за първият етаж и за днешният епизод. Надявам се да ви харесва как се получават нещата. Аз мисля, че къща ще стане много добре. Въпреки, че този първи етаж ми е малко странен. Но на вторият ще имаме две спални, предполагам. А тук нямам идея какво ще бъде. Това е най-странната баня, която ще направя някога. И да, определено следващият път ще бъде също наистина интересно. А ако искате да го видите възможно най-скоро, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи можете да видите долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!